Честита баба Марта! Виж как не кой да е, Елин Пелин е разказал за странния нрав на тази баба. Голям Сечко, малък Сечко и баба Марта, двама брата и една сестра, имали общо лозе. От него те изкарвали 3 бъчви вино, на всеки го по една. Голям Сечко цял ден ходи с кита, по студове, сняг го вали, вятър го духа и вечер се върне капнал от умора, седне да си почине, хапне си, пине си каквото му е редът, че чашка, че двенки, че килце, че две, изпил си бъчвата с виното. Малък Сечко и той, като брата си, по реките ходи, леда чупи, снега топи, порои отправя, горите чисти, гнезда за скорците готви. Цял ден ходи нагоре, надоле, умори се, върне се вечер, хапне си, пине си, чашка, още една, че килце, че две и той си изпил виното. Двамата братя решили да изпият виното на сестра си. Дошла баба Марта, запретнала ръкави, разшетала се да среща пролетта, както е прилично. Шетала, уморила се, седнала да си почине. Рекла да похапне, сетила се за винцето, рекла да си пине, като отишла при бъчвата, що да види. В нея не останало ни капка. Разбрала баба Марта, че е ограбена от братята си. Разсърдила се, разфучала се. Леле-мале, насреща и се не излиза. И всеки път, когато си спомнила за това, тя се сърди и плаче. Но едът бързо и минава и тя пак се засмива. Честита баба Марта! Стефан Димитров е роден на 28 май през 1949 година в София. През 1972 завършва теоретичния факултет на консерваторията. Първата му композиция "Пея, защото искам, ако не искате, не слушайте" е по стихове на Блага Димитрова. Бил е музикален ръководител на театър 4+4. От 1972 пее във вокална група Студио ОВ. Тогава записва и първата си песен "Тайни". Обичаме дуетите му с Богдана Карадочева. Остаряваме бавно, следобедна песничка, безнадежден случай. Прекрасните текстове на песните му са на Михаил Белчев, на Миряна Башева, на Маргарита Петкова. Между наградените му песни на Златния Орфей са "Ладо Лей", "Нека да е лято" на Тоника, "По първи петли" на Васил Найденов, "Моя любов" на Домино. На радиоконкурса "Пролет" първа награда печели "Пролетна умора" в изпълнение на братя Аргирови. Неговите песни непременно остават шлагери: "Дано", "Всичко ми е наред", "С Богом моя любов" и "Замирисва на море", "Събота късен следобед", "Там". Работи като щатен аранжор в биг бенда на БНР, композира оркестрови пиеси, музика за телевизионни спектакли, театрална и филмова музика. През 80-те работи с група Вариант Б и Домино. Работи в обединение "Музика" и Българското радио до 1992 година, когато става директор на канал 1 на БНТ. През 1996 и 1997 е генерален директор на Нова телевизия. През 1997 е генерален директор на БНТ. До 2001 е бил изпълнителен директор на Нова телевизия. Членувал е в СЕМ. Автор е на телевизионните предавания "Екип 4", "Форум" и преди новините по БНТ, а също и на 3 минути, на 4 очи, "Открито студио" по Нова телевизия. Стефан Димитров създава почти всички песни за актьорското трио НЛО. Дъщеря му се казва Миряна, а Богдана Карадочева е неговата голяма любов. А на 10 април в зала 1 на НДК ще се проведе голям концерт по случай неговият 70-ти рожден ден. Добър ден! Добър вечер! Добро утро! Честита баба Марта! Мерси! Опитвах се да разбера малко повече за теб извън всичко това, което всички знаем, че си страхотен композитор, че си написал едни от най-хубавите български песни и научих, че баща ти е бил много музикален и че може би твоята любов към музиката нямаше музикално образование, обаче пееше, да. Оттам. И знаеш ли какво? И той имаше такъв характер, че аз от него и от леля ми просто знам сутрин като станеш, трябва да пееш. И какво пееш сутрин като станеш? Аз пея специално си имам такова, като мантра. Не, мои неща не никога. Пея от вълшебната флейта. На сяйна златна колесница пристига новия ден. Душевният мрак ще бъде скоро от правдата сразен. Страхотно. Свещен покой... Да не я пея цялата. Свещен покой смири земята и нова обич влей в сърцата.
любов, добро и красота. Пак нека за царято света. Това пееш сутрин, като станеш? Волфганг, да, Амадеус Моцарт. А кой те насочи към обоя? Защото знам, че за да засвири на музикален инструмент едно дете и да остане при музикалния инструмент, родителите му трябва да са доста строги. Не, аз имах мерак. Господин Шишков. Аз имах много мерак и преди 10 ноември в старата система. Минаваха такива емисари в училищата, които търсиха талантливи деца, за да ги запишат в хор бодра смяна. По този начин аз попаднах в хор бодра смяна, защото минаха през 127 училище, аз бях втори клас или трети клас. И от хор бодра смяна се запознах с други и така някакси случайно, може би, имах там един приятел, който реши да свири на обой и аз покрай него. Баща ми няма пръст в тази работа, защото всъщност той ни отглеждаше мене и сестра ми и разни лели, защото майка ми беше починала, като съм бил на 2 години. Като си бил съвсем мъничък. Да, и така. И оттам тръгнах обой, после пиано свирех, обаче ме заболяха ръцете. Имах някакъв много такъв тендорогенит. Ами това е много труден инструмент обоя и е много красив инструмент. Аз много обичам да слушам обой. После влязах в музикалното, после в академията ни приеха, мене и един мой приятел имаше, Бог да го прости, диригент Методи Матакиев. Заедно ни приеха с обой теоретичен клас. После се прехвърлих в специален клас и така. Но Богдана, твоята да, чула любима, съм. казва, че сте от съученици се познавате. Да. Тоест в 127 ли? Да, разбира се, 127. Помниш ли каква беше? Трети Б клас. Каква беше тогава тя? Пионер. Ама. О, Боже. И колко е красива. Да. Майки стана студено, май попадна в вълчи капан. Никой мъж няма право над мене. После бяхме в Скандинавия. Една от големите красавици на италианското кино. Погледни я. Аз се гледам тук, да. Станли? Аз съм твоето слабо воле, ти си моята любима неща. Това сигурно е новогодишна програма. И отново се почувствах дете и аз. Това е удивително на тези архивни кадри. Но това са доста години назад в цялото. А кога започваш да пишеш музика в едно театрално пространство? Тогава прекъсна консерваторията и се хванах на работа. Имаше един новосъздаден театър. 4+4. На Николай Георгиев. Николай Георгиев. А Камелия Тодорова беше ли Камелия вече Тодорова там? не беше. Това беше оригиналният 4+4. Бяха Илка Зафирова, още по-преди. Северина Тенева, Родан Нончев, Сия Маркова. 4 момчета и 4 момичета. И аз започнах да им свиря, защото трябваше да играят и учиха и танци. Трябваше да се направи нещо музика. Аз до тогава не съм писал музика. И не помня кой Северина или Илка. Никъде бе Стевко. Стевко ми вика: Стевко, защо не опиташ да напишеш някой? Викам: ама по кое да напиша? Ами вика, тук има една, ще правим на Блага Димитров. Имаше така, поне 4, 5, 6, 7, 8 стихотворения, които трябваше да стават песни. И отивам на реда и им ги свира. Колко е готино, айде това да го почнем. Разбираш ли колко е важно да имаш окуражаването? Компания. И не компанията, окуражаването за това, че те бива в нещо. Да. Защото в България е малко трудна цялата тази работа. В Америка обратното. Браво! Колко е хубаво това! Леле! Боже Господ! Още първата вече пристигам в Сан-Франциско. Ме водят в ресторант. Ама аз се знам, гледам много пътя. И идва собственика на ресторанта и казва: тук има нов човек от вашата компания, кой е той? И те му казват: това е един композитор, еди какво си, има някакви страшни четки. Букурещ, и този изведнъж излиза на микрофона и казва: скъпи гости, приятели, тук е един много известен композитор от Европа. И казва: сега ще ни свири нещо. А всъщност в ресторанта свират едно трио: бас, пиано и барабани. Ама знаеш как свират? Джаз. Джаз. Ама така свират, че да ти отвеят шапката. Като нашите. Да. И аз викам: а къде ще свират сега? Някакви Оскар Питерсън, това си да. И разбираш, и викам: ама сега не мога да, глупости ще свира. Моля ти се. Викам: добре. Седнах аз и почнах да свира нещо, исках да... Такова българско им свирих в 7-8. После ми свирих нещо Гершвин, човека, който... Да.
цялото заведение дойде да иска автографи. Колко си добър! Леле, какъв пианист тук имаме! Представяш си? Те наивни, доверчиви хора. Помниш ли къде те свари 89-та година? 89-та година беше съвсем, преди 89-та година беше много по-различно, ако искаш това да кажа. И аз съм готов да го кажа веднага и ние бяхме едни от първите, които започнаха да викат СДС. Да, именно. И тези всички хора, изпълнени с надежда. Изпълнени с надежда, че най-сетне ще може по честния начин, че най-сетне техните усилия ще бъдат някакси възнаградени, техният талант разпознат, че най-сетне ще може свободния поток на стоки и идеи. Малко бъркаш. Ние сме много малка държава. Аз питам да не обяснявам сега какво се е получило след 10 ноември. Това, че имаш паспорт в себе си, че можеш да заминеш. Това е прекрасно. И че мога да чета, да слушам музика, да гледам филми. Това е второ. Искаш и така до 100 ще ги докарам. Че аз мога да, или децата ми да учат. Защото има всичко по магазини, защото можеш да си изпращаш детето, където искаш. Защото можеш да си купиш книгата, която искаш. Точно така. Да гледаш филма, който искаш. И няма да вляза в затвора. Да ходиш с коса, която искаш. Точно така. Нали разбираш? Да. Виж какво много безобразно беше. Да отидеш на Великден на църква, да. И ако те фанат, може да ти намалят поведението да изключат. Някакво така... Не, имаше ужасни простоти. Тогава имаше Кореком. Колко безумно нещо. Отиваш да си купиш джинси в Кореком и си намерил от някъде $10, те струваха толкова. Влиза това време проверка и ти казват откъде са ти парите. И тогава целият пот на Кореком ставаше зелен, защото всички хвърлят парите, защото ако те фанат с $10, казват откъде ги имаш. И започваш да пишеш. Опред назад, ако си ученик, могат да ти изключат, могат да ти изселят. Такова безобразие, кажи ми сега. Сега, като говорим с мащабите, колко са изнесли, какви долари, какви милиони, какви това. Представяш, за $10 може да си объркаш така живота, че не може да се опреш никога. Да. Въпреки, че казваш ти, че има разочарование от този преход, защото той е безкрайен преход. Ами е много нечестен преход, затова е разочарованието. Как се каже този, да ги водеше в пустинята? Кажи го. Моисей. Значи, трябва да минат 40 години или 80 години, за да изчезнат тия, които са живели като мене и като аз не знам вие какво сте заварили, но за да забравят да има ново поколение, което не помни онова. Понеже ти ме опрекваш, че казвам, че е имало разочарование, а баща ми му казвам: татия бе, много хубаво всичко, ама много изкористиха идеята. Нашата идея за свобода, за капитализъм, той няма никакво значение. Никой не може да подмени самата идея. Това е правилната посока, правилната идея. Те, че са изкористили, тяхна си работа. Това е посоката, това е пътя. Имаше няколко постановки в този преход. Да. Първа постановка еди кои си, втора постановка еди кои си, трета постановка. Някакви политически игри и сценарии. Да. Хората много, как да кажа, сърцато искаха да стане тази демокрация. Искаше да се случи. Да. Огромен страх имаше. Аз съм го казал този случай и никога няма да го забравя. Още в първите митинги с Богдан и с Васил Найденов отиваме в Ловеч. И аз карам, мисля, че Желю с моята кола, защото те нямаха. Аз имах една Лада комби и Луджев карах или него, не помня. И отиваме там и народът се събрал, вали дъжд, такова много мрачно. И ние крещиме: СДС! Хората така застанали и викат така. Без звук. Без звук, като риби. Защото това е на площада. Отгоре ги... там е партията, огромната сграда. И има камери. И ги гледат. И ги познават. И като почне да говори някой от политиците, всичко въз обратно изчезва и се крият под страхите и остане площада празен. Ние като почнем: тъжна работа. Да, ма това е факт. То беше огромен страх. Това е част от проблема, сякаш, да. Това как ще го забравиш? Се бяха преборили някак си, може как ще би го забравиш това? Не можеш да го забравиш никога. Не можеш да го забравиш, да. Да видим сега какво ще ти напомни тази песен. Ние с тебе деляхме и зло, и добро. Ние с тебе гасяхме звездите. Ние с тебе оправяхме нашето легло. Ние с тебе крадяхме цигулките на щурците.
Ние с тебе мечтаехме да отидем в Испания. Ние с тебе се блъскахме в рейс 7-6. Ние с тебе с безброй мълчаливи признания. Ние с тебе или само аз вече от днес. Когато теб те няма, светът е празна стая. Денят е скучна драма с познат финал накрая. Животът е измама, когато теб те няма. Когато те няма. Ние с тебе купувахме вино и хляб. Ние с тебе гасяхме звездите. Ние с тебе измисляхме нашия свят. Ние с тебе кратяхме цигулките на щурците. Ние с тебе щастливи след залеза тичахме. Ние с тебе без телефон и адрес. Ние с тебе може би се обичахме. Ние с тебе или само аз вече от днес. Когато теб те няма, светът е празна стая. Денят е скучна драма с познат финал накрая. Животът е измама, когато теб те няма. Когато те няма. Когато теб те няма, светът е празна стая. Денят е скучна драма с познат финал накрая. Животът е измама, когато теб те няма. Когато те няма. Това е един страшен текст на Мария Гликина, който и тази песен е много стара. Песните като хората имат различен вид съдба. Тази песен някак си нито я пускаха, така мина. А иначе текстът е брилянтен. Ще откраднем цигулките на щурците. Да, Живота без теб е като празна стая. Много е хубава. много е хубав текст. Вероятно той слуша с интерес всичко до сега. С какво бях в панталоните, официални, с папионка, на един твой концерт, Стефане, и спасих положението. Твой концерт е спасил положението. Моля? Нещо медицинско. Нещо медицинско е носил. Това е Василаки. Това е Василак. големият български певец Васил. Василаки е, да. Найден. Как бе? Горкия. Не го затрудних много. Не, И
явно е било незабравимо. Сетих се. Незабравимо, защото е? аз самия не бях много убеден какво ще докарам, защото бех точно пред операция и съвсем не ми беше до музики. Той издържа, геройски издържа. Геройски. И бях с катетър в гащите на кутера. През цялото време подскачах. Каква история? Оказа, че ние имаме неизчерпаеми възможности. Партията не е научила даже неподозируеми възможности. Концертът му мина много добре, между другото. Онзи. И този концерт беше в НДК тогава. И сега ще бъде в НДК. В НДК На ще 10 април. Васил е изпял едни от най-хубавите ти песни. Той Стефан Хуй няма лоши песни. За съжаление, без да звучи по-новото поколение, като че и той е друг модел, разбира се, но малко не се обръща внимание на текста, на думичките, дето вика Мишо Велчев, какво ти слагат в устата. Добре, защо? Аз не мога да разбера защо сега младите поколения и младите певци, и младите композитори, и младите аранжори имат цялата информация на света. Защо не създадат много хубави песни и много хубави... Ние никой не може да ми отговори на това. Аз не казвам, че няма млади готини. Сигурно Не, Стефане. Аз мисля, че това е въпрос и на политика. Да дънкат някакви глупости като Не. текстове. Времето не е на музиката. Времето не е на Stones, на Beatles, на Mamas and the Puppets, на Трокс, на Кет. Всъщност, времето е на електроника. Кога си въобразява, че така ще си говорим и ще гледаме секс по телефона, примерно, и така нататък. Да, наистина. И така е. Може би има значение с какво те заливат и медиите. Кажи като директор на толкова много медии. Естествено, че има значение. Те като ти повтарят едно и също ти... Той беше на Христо Ботев директор. И на Нова телевизия, и на Защо не БНТ? пускате българска музика, бе? Национално радио и телевизия, като не пуска българска музика, Кой да да пусне? Медиите по принцип са много виновни по отношение на вкуса. На вкуса и по отношение на хората. Всичките тези просташки екшени, всичките патрони, които се леят от екрана, искам да кажа, че в края на краищата ние казваме, има агресия в училище, има агресия в това, има агресия в това. Децата стават някакви злодеи, още от 15 години ще се бият, ръгат се с ножове, крадат и така, и така, и така. Огромна вина имат медиите, огромна вина има телевизията. Огромна. Телевизията първоначално, изначално, трябва да може да възпитава, да образова и да информира. Да. Това са трите колоса, върху които е стъпила цензура. телевизията. Цензура ли искате да мога ли да кажа нещо? Искам цензура обаче, отиваме в Гърция, отиваме в Турция, отиваме в Румъния, отиваме в Русия, да не говорим. Ясно ви е. Да, достатъчно за музиката. И там има стреляне, и там има секс, и там има... Обаче, ти разбираш, че си в Гърция. Те нямат, може би, американска музика и руска. Преди години се кланяхме на руснаците, се кланяме на американците. Той говори, може би, че ние успяхме да си отгледаме медиите, едно цяло поколение, което вижда в проститутката и в мутрата и в чалга певицата пример за подражание. Модел за подражание. Те възпитаха и нещо друго по-страшно. Ако ти не станеш такъв, поне трябва да бъдеш обслужващ персонал на тях. Ужас. За да оцелееш. Това е още по-страшно като начин на мислене. Аз мисля, че духа е изпуснат от бутилката и няма връщане назад. Много съм... Помните ли, че в началото на 90-те години беше забранено по националните поне медии, пък и по частните не смееха да пускат чалга? Цензура! Сега, моето уважение към английски език, всичките пеят на английски. Ма защо? Нашите, да. Нашите. В миналото беше... Там беше забранено, сега само на английски се пее. Ма защо? Половината имат диалектно неправилно, говорят на Л, обаче си пеят на английски. Примерно с пазарджишки диалект. Примерно на Л. Едно време записваме... Едно парче записваме с Сашо Гривната, така наречения Александър Петрунов, който знаеш до болка. И това почва рано се спусна мрак. Капне дъждец невесел, той така си пее. Щом вече няма как, нека да бъде есен. И тъй като не е, това не може да мине. И то не мина. Не го пуснаха никога това парче, защото Сашо пел с английски акцент. Ама също беше с текста на Мишо. Той е от шума на много хора, от пера на късни птици, от безброй висящи, не намирам Как не намираш своята врата? Да не можеш да се върнеш в България. Така че ние сме на някакви крайности. Или като вагон ресторантите. Или мръзнеш, или трябва да се умираш от жега. Нека средното положение е нормално. В миналото обиците беха ме снимали като брезичка в това, защото да не ми виждат, че имам обица и кецове. Сега изведнъж, примерно, с посутиенчета и по пъпки. Нищо лошо няма това. Тая една непосредствена солна ден бех на едно място, няма да кажа коя е наша колежка. И аз мисля, че влизам при стриптизьорки.
Те се окажа, да, то се оказа друго и аз викам добър вечер и ми казаха да. Мислихме с Косо Цеков, Косо вика, те поне те познаха. Косо Цеков, Аз моето график по-правилно. Така че има веселие, както вика Веска Маринов. Важното е, че живота е разнообразен. Разнообразен е живота. Ама този човек, вие не спирате обаче, нали? Това е много интересно, че той не спира да бачка. Той по цели нощи. Това беше предвид Лутомора Нема. Имам предвид, че най-големите ни звезди... Както си правим етап, между другото, той с нощи бях пак, трябва да ти кажа, че идват много млади хора. Съвсем не е загубено. Може да са 12%, може да са 15%, но съвсем не мога да кажа, че всичко е загубено. Това въобще не е вярно. Създава ни се впечатление... Мога да кажа нещо за тебе, бе. Ама аз говоря това, което е... С което се прехранвам. Значи Васил сега е един човек, а когато излезе на сцената, става друг човек. Той е като прожектор. Почваш да го гледаш така в очите и не можеш да свалиш очи. Партията? Стига с тази партия. Научила ни? Тръгваш. Дай да си говорим за изкуство. Да. Ето, например, песента там е песен написана за филм. О, да. Песента с Богом моя любов също е песен писана за сериал. Да. Даже Богдана я пява първо. Верно ли е това? Да. Ето го. Ма ти не си ме отнал от тогава, бе. Да. Времето... Нали знаеш какво викат? Дето викаше трайни промени, тук и тук. Любимият иначе не се промените. Дъхна старо вино, Ей, свършвам орката. сладко от смокини, скрити още в скрина са там. И отново свръщен гледаме света. О, това откъде е? Виж, кога сме имали звездички? Своя собствен път, всичко отминава. Това къде, бе? В НДК. На килим от Нещо на НДК, сигурен съм, защото го така не може да друго. Това е отдавна, бе. Това е много отдавна. Полката отляво. Може би сме влезнани в Европейския съюз вече. Сега си същи. Абсолютно. Не си ме отнал. О, Боже. Дето ми иде чулига, вика, Чичко Васко, това на абсурд ли беше, бе? Викам на абсурд е. Кой? Да, между другото, тези абсурд започнаха с това парче. Да. Дойдоха и каза, помниш ли, бе? Да, и казаха, може ли да вземем от това? Викам, бе, пейте каквото искате, да. Те са интелигентните рапъри. Да, те попитаха момчетата и аз им казах, сега има нова песен на Ицо Казарта, в която той си прави гаргара с другите рапъри. Да, казаха ми го това вчера. Имат материал, да? Иван Ничев направи нов филм, който такава някаква традиция си върви още от след края на света. Ти да пишеш музиката? Не да пиша музиката, аз я пиша, а да има песен, която Васил да пее. И сега има в този новия филм, който се казва "Можеш ли да убиваш" на Иван Ничев. Който тръгва, между другото, по кината от днес, 1 март. И този филм "Можеш ли да убиваш", пак има песен, която пее Васо. Знам. Знаеш ли? След малко ще я пееш. Не знаеш другата история. Историята е друга, че Иван Тенев и Сашко Петров ми дават един текст. И аз го завирам някъде и защо не го гледам. Има много такива текстове. Минава много време и така се... Не, и Иван Ничев ми дава гледа филм. Викам, боже, имаше някакъв такъв текст, който адски много съвпада с сюжета. А тук точно сюжета е часовници, гари, стрелби, любов и още нещо е трикало от Токата Евро. Нещо такова беше и което абсолютно съвпадна с сюжета на филма. Аз мисля, че стана готино. Ще чуем след малко. Сега, още един на ваш приятел чака. Има ли човек, с когото над 60 години е приятел Стефан? Не. Е приятел Стефан. Бойко Борисов. В кой съм, какво съм? От 60 години си приятел. Даже малко повече. И кой е той? Той е едно лице, което се казва Михаил Белчев. Да! Михаил Белчев!
вечер, дами и господа. Мишо, а с когото сте били в бодра смяна? Той започна с тебе да говори. Еми да. С теб започна да говори. 63 години. Ами да. Нещо. Доста време, да. Вие сте били едни деца. Кого харесваха повече момичетата? Мишо? Да. Аз бях и много скромен. Стефан беше Мишо тихо беше момче. После се разви. по-нахан. Затова не можахме да го спреме. Тя Богдана знае. Тя каза, че той е бил голям отличник. Ние поначало... Не вярвай на такива неща. Ние поначало късно се развивахме, но... Ние, нашия пубертет закъсня. Виж какво, ние тогава, как ни избираха за бодра смяна. И наистина бодра смяна, които са били в бодра смяна, не само Мишо, ми Методи, Бог да прости. Да, много хора. Много хора, които сега в момента не могат да се сетят. Нада Торанджева... Да, но то беше една школа. Гита Нали, тези Никова. хора пеят всичките. И Така, последващото чакай, поколение. не Истина само са пеят. певци. А кой беше диригент тогава? Бочо Бочев. Има чувство за общество. Да, и за... И чуват много глас, което в България е забранено. Да. Ти на контра ли си? Не, тези години за всички, които сме били там, бяха много от полза. Академия. Защото учихме и солфеж. С този хор ние получихме много музикална култура. Да. И затова, понеже ме попита преди това как съм отишъл да свира обой, ние бяхме едни музикални момчета. Много музикални. Много песни изпяхме там, в хора. На различни езици пеехме. Пеехме класика. Аз споменах вече и с история на изкуствата, не само на музикалното и на изобразителното изкуство. Абе, хубаво е човек да е грамотен. Ние ходехме навън. Също не е лошо, не вреди. Ние ходехме навън. Ние Пътувахме в можехме да чужбина. пътуваме навън. Ние печелихме конкурси. Ние добихме самочувствие на българи, на талантливи българи, на можещи българи. Научихме се момчетата на отношение към момичетата, към жените въобще. Да, вие сте големи кавалери. От една и така съща са ни школа. учили. Да. Така е. Не, абсолютно полезно. Виж какво, най-хубавото е, беше. че ето и Стефан каза, повече от 60 години ние се чуваме, ние се виждаме, ние живеем заедно, ние правим нещо заедно. Вие сте много добри приятели, да. Да, може да се каже. Да. И много се обичат. Може да се каже, че така приятелството ни е проверено през всичките стадии на живота. Абсолютно сме в едни наистина нормални мъжки отношения. Много аз се радвам на Мишо, на Криси, на Косио. И аз. Да, и той съответно. И така, знаеш, тези приятелства, които са през годините и проверените приятелства, те са най-истинските. Защото сега мога да срещнеш някой, нали, за 4 дена да си приятел с него, но примерно с Васил колко време се познаваме? Много. Замълчи се. Добре. Замълчи сега! Обаче, като сговорих с Богдана по телефона, я викам, той Васил беше с нощи у нас. Обикновено остава до по-късно, но сега нещо беше изморен. Нещо при тях е много готино, защото там може да си в 1 часа и може да пееш. В 2 часа посрещу те са ги свикнали. Докато при мене... Те са ги Трябва да ти свикнали кажа много. нещо, какво се случва. Не сме ги свикнали, Ако може да ме братле. гръмнат. Да. Не бе, няма... Аз и до момента имам проблеми с Ти главните. заради ремонт. Няма. С един вечер, аз пък ги наказвам с вечер ремонт. Тама мисля, че съм свършил, аз не започвам. Развивам се. Няма хора в нашата кооперация, затова може. Защото няма хора. Има 3 фирми и половина. Тези, Заради те умряха. Продадах си, дадах си, подарих си пианото, клавинета, D6, имах такова си, да ти бех дал поне. Имах, знаеш колко инструменти, всичко отиде на кино и сега накрая и даже забраняват, като има телевизор, пак тропат. Защо не се преместиш? Особени хора, бе. Премести се. Къде Къде да се преместя? Къде да отида? Бояна. Да. Бояна. На Лабин? Не може. Не бе. Като дойде вас и почнем примерно да учиме някакво парче. Красни сте. То е такова, то е голямо шоу. Защото аз... Жълто е веселие. Има нещо. Да. Не, веселие и за останалите, и за нас. Защото той, Васил е такъв тип певец, който обича да импровизира. Аз обичам, като му дам мелодията, не. Напротив, аз му казвам, имаш пълна свобода. И се започват едни извивки, едни неща, и аз сега в това темпо, аз сега в това, я в това. По едно време гледаме 3 часа. Така трябва да бъде, иначе представиш всека вечер, ако... Даже аз съм сигурен, примерно сега вече говоря за друга топка, без да познавам лично Бог да я прости, Рета Франклин,
Тя не знае какво ще изпее, но само, че при нея положението е страшно. Там е плюс-минус, това е космос. И то при 4 октави, то е едно пиано. А вие имате и няколко съвместни, например, една велика песен по първи петли е по музика на Стефан, по текст на Мишо я пее Васил, нали смисъл? Вие работите... Ама ние сме, разбира се. През всичките тия години. Тя е много добра. От най-любимите ни, наистина е велика. И има една по-хубава с Мишо. Коя е? Не я знаеш. Казва се Живот. Вярност. Не я знаеш. Страхотна е. Тихо те да. Дай едно. Велики Вължи изпее. Живот. Тихо шепна на вятъра. Тихо шепна на слънцето. Твоето име е лам. Живот ми. Това е. Ми. Тихо слизам. Тихо тръгвам По пясъка. Тихо крия следите ти в своето тяло. Живот. По-нататък. Тихо слизам при хората. Тихо влизам в прозорците. Ти ме Твоите нощи. Живот. Тихо пия водата ти. Тихо лягам в Земята ти, ти ме повика. Живот. Мишо, и аз му се обаждам на Мишо и му казвам: Мишка, дай да направим един текст за едно парче. За това парче. И той вика: ами къде да се видим? И викам: я в Кристал. Това беше целта газария. Не беше... Ние Не с само Мишо. газария. Ние с Мишо, барабар с газарията там. Примерно 5 часа имаме среща. И той вика: какво ще пиеме? Викаме: какво ще пиеме? Дай по една водка да изпием. Поръчваме си по една водка и аз му казвам така: ето. Та-на-на-на-на-на-на-на. И той вика: дай една салфетка. Дай една салфетка на този. И аз сега пак ми изпея, аз пак му напея. Той вика: по-ще една водка да вземе. Ще му излезе име, Няма да ми излезе. И стана песента, и стана чудесно, и Велика Вължа, Бога го прости. Да, и страшно И изпя. изпя прекрасно. По мрака на спомена, обрадясал от всякога, аз се оглеждам сега. Нищо ново под слънцето, само дето задърпвам се. Щом изкача стъпала, беше време за размисъл, за раздели истини, за шепот и викове. По мрака на спомена чакат мои приятели, дошли не знам откъде. Сядам кротко на масата и се вглеждам в лицата им. Мускул не трепва дори. Този път се събираме не е така, както винаги, а за да си помълчим. Ще се срещаме сигурно след години на масата, в стаята в същия час. Все по-близо до ангела, който всеки път тихичко ще взима един от нас. Все
по-близо до ангела, който всеки път тихичко ще взима един от нас. По мрака на спомена, по-обрадясал от всякога, аз се оглеждам сега. Нищо ново под слънцето, само дето задъхвам се, щом изкача стъпала. Ще се срещаме сигурно след години на масата, в стаята в същия час. Все по-близо до ангела, който всеки път тихичко ще взима един от нас. Ще се срещаме сигурно след години на масата, в стаята в същия час. Все по-близо до ангела, който всеки път тихичко ще взима един от нас. Много ти е хубав текст, Бетле. Много ти е хубав текст. Много ти е хубава съжаление, музиката, е малко тъжен, Бетле. Това е част от живота. Оптимистична трагедия. Това е един балет, който пише Балета 4 по години. Майстор и Маргарита. Да. Майстор и Маргарита. Сънят на Пилат Понтийски. Прекрасно. Той беше ли ти Бях в зала България? Прекрасен роман, Да, сигурно и не, прекрасен не, балет. Моля, Да. чудесно. Беше, да. Зала България, не знам. Влязъл е много в материала и Пишко само интелигентен човек може да Точно се така. заеме Първо да разбере тази този книга. материал, нали? да, и талантлив, за да може да направи това, което той е наистина да направи. Аз си го казвам балет. Той не е балет, защото не се изигра като И си балет. го мислил, се да. свири в зала България с Любка Биаджани го дирижира, с филхармонията и с хор. И мисля, че стана много готин. Много. И Свириха те ще страхотно. кажат, те свириха много хубаво. Блестящо свириха. Къщата с часовника, 19 февруари. 19 февруари. 19 февруари, къщата с часовника. Това трябва да е Иван Тенев. Да! Боже, Боже, Боже. Честита баба Марта! Да е честита на всички, честита. хубав празник. Вече издадох номера на това, че вие с Сашо ми дадохте този текст много преди да знам за филма. И всъщност ние Което чакаме показва. да дойдеш с Васил, защото той смята да направи тук официална премиера на тази нова песен, която най-после звучи във филма доживяхме. на Мичев. Дай Защото е пауза. много труден, Васко. Не съм труден, как съм трапот, съм даже ненужно лесен.
Ненужно лесен. Добре, хубаво, потръгнаха неща. Аз искам да попитам Иван, той да ми разкаже малко за битността на Стефан като ръководител, защото той, освен композитор, оглавяваше 2 телевизии, 1 радио. Като директор. Като директор, да. Да, защото Деспотичен ръководител е много директор ли беше? относително. Значи ръководител има на различни нива. Той винаги е бил на най-високо. Да. Аз съм му бил подчинен в един момент, така точно, да. Един път бях и при тебе на работа. И В смисъл на уволни ли го? работа правих предаване, когато ти беше директор. Не, моето беше за... В БНТ, особено, като бях генерален директор. Тук? Тук. Имах тогава на Петолъчка телефон. Чува ли си такова нещо? Петолъчка. Да. Дето звъни, като не говорите нещо, дето не трябва да го говорите по телевизията. Подобно. Нещо подобно. Тази Петолъчка ми звънеше от време на време. Може ли да махнем това предаване? Викам, не може. Ама да, викам, не. Другото централно. Не си бил много кооперативен? Не. А този може ли? Не може. Те казаха, значи и ме отсвириха. Така че... Като не можете усвирите. Не, ти мани другото, обаче искам да кажа нещо. Стой малко на директора. Той като се пребереше у къщи, защото имам и такива случки. Значи той беше вече доста по-различен станал. Имам предвид като... Знаеш как се... Промени се, бе. Кога? Богдана, или по-умислен, по-мрачен. Богдана вика, не му обръщи внимание, още се прави на директор, тук го къщи. И гледаш по нещо, значи директорските такова променят нещата. Василе, Имаше такъв момент. не стига с вашите глупости сега. Никога не съм се променил. Ти не си се променил, обаче имаше някакъв период, като си отиш къщи и веднъж нещо още си живееш. Може би бил грижен. И ние го отнасяхме. Защото много звънява телефона. Аз не му обръщах внимание. Слушай, бе, Никога не. Верното е това, че никога не съм се правил на голям директор. Това е истината. Питай, който искаш тук в БНТ, питай в Нова телевизия, питай в Христо Ботев. Разбира се, питай ги хората и те ще кажат, Стефан е най-демократичния, ще кажа, в Нова телевизия много го обичаха. Но съм сигурен и тук мога да се подпиша, че на никой не съм направил зло, докато съм директорствал по разните медии. Напротив. Не виж кой директори като него са добрите директори, както беше рекал му пръси батето, защото те си стояха на позициите, защищаваха хората, които са работили за тях и нямаше дистанция. Никога не е имало дистанция между... Може би да ценят добрите си кадри като начало. Портиер или каквото и да било. Моля те, опиши го с... Стефчо да го поговорим. Колкото с 3 думи. Аз мога да го опиша с една. Да. Обаче лошото е, че първо трябва да почна да говоря за себе си, защото аз дойдох тук изключително горе на черешката. Обажда ми се един приятел сега по пътя и вика, ти знаеш ли, в момента се печата новата енциклопедия и ти си включен вътре. Викам, стига с твоите глупости, викам ти. Лут ли си? Вика, да. Даже вика, гледам коректурите, пише Иван Тенев, автор на текстове на песни, светски хроникьор, карикатури рисувал, награди некви и така. И викам, и какво? Вика, и накрая пише, живял в епохата на Стефан Димитров. Така че с една дума Стефан Димитров епоха. Не този дъжд имаше. Ви с една, не с 3. Заклани. Имаме едно парче, Иване. Ето тук сега, тази вечер, да чуем новата песен на Васил, на Стефан и на Иван и на Сашо Петров. Да, която иначе е песен към филма на Иван Мичев. Да, можеш ли да убиваш? Можеш ли да убиваш? Която ще има и свой собствен живот. Ето, той започва ето днес. На кръстопът стоя край нереална кара, локомотив ръщи, къщи без пара, семафор черен и луна червена разделят утре от сега и вчера. Изтича времето, тъй както шепа пясък. Изтече вчера, днес, от тук нататък.
какво ни чака, няма как да знаем. Потегля влака, пътя е безкраен. Върви си времето и полунощ е вече, а спомените те са тъй далече. Дали ще мога, като в песен стара, да срещна обич на случайна гара? Върви си времето и полунощ е вече, а спомените те са тъй далече. Дали ще мога, като в песен стара, да срещна обич на случайна гара? Обич на случайна гара. Обич на случайна гара. Върви си времето и полунощ е вече, а спомените те са тъй далече. Дали ще мога, като в песен стара, да срещна обич на случайна гара? Върви си времето и полунощ е вече, а спомените те са най-далече. Дали ще мога, като в песен стара, да срещна обич на случайна гара? Еха! Страхотна песен! Представете това талантливо момче. Стоянчо, наш китарист в момента, тук разучаваме програмата, горе-долу се... Много. Той много ме реклия Ще и участва много ли така на работи концерта с на желание, Стефан? което е много важно. Ще участва, разбира се, с Васил. Как се работи с тия страшни хора? Ами още не знам, аз току-що започнах. Но наистина това е невероятна чест. И не само да присъствам тук, Цецка да ти на работя с... хонорара, моля ти се. Нали знаеш, че... Между другото ще бъде също и Коси Цеков. Страхотно. Ще бъде също и Обичаме го, двете ми Косо вокалистки, Цеков. които са с нас. И ми струва ми се, че така, защото сме правили тези песни заедно. Разбира се, да. И Коси Белче ще пее. Виж Той е какво... поканен от Стефан. И Косито, да. Изобщо И 10 Мариелка, април и Станислава. се очертава един страхотен ден. Заповядайте на купона на 10 април. Агент Тенев ще дойде също. Дочух и като се чувахме и с него ми каза, щял и при нас да изпее и да изсвири нещо. Кой това? Ти. Не. Ще пее ли, Стефан? Щял да пее. Често за любов. За любов, Да му за дам амор. слушалките. Не. За амор. Амор. Тази песен е убиец. Ама сега заедно ще пеем с теб. Аз не знам тази. Дай да... Обичаме ви, Едно, благодарим ви, че едно, бяхте в нощни птици. работи. Пътуването продължава. 10 април в зала 1 на НДК. За кой ли път пак започна всичко между нас? Аз напук, ти нарочно, напук ти нарочно аз. Изпуснахме всички влакове
да чакаме за какво? А може би още вярваме щурата си любов. Добре да кажем стига, на всичко било преди. По дявол всички мигове на шеметните звезди. Небето за мен загрижено спуска вечерен креп. Просто не искам да виждам какво, никой друг, само теб. Амор, любов, you play the role. You live, you die. Amor, за кой ли път пак нарочно се хвърлихме в този акт. Не знам откъде да почнем, за да се върнем с теб назад. Небето над нас е всичко и то ни изпраща знак, че вечно ще те обичам и след смъртта си чак. Любов, you play the role. You